Тиквата се опелва, нарязва се на купчета, залива се с 20 мл олио и се пече около 30 минути в загрята на 190 градуса фурна. След това се пюрира, добавят се около 50 мл вода и останалото олио и се разбърква. Брашното се смесва с солта и бакповера. Прибавя се тиквеното пюре и се разбърква. Сместа се разточва на тънка кора върху набрашнен плод. От нея сиринка се изрязват кръгове и се пържат на маслена баня. В касерола се наливат 500 мл вода, сипва се захарта и се прибавят канелата и настърганата лимонова кора. Кипва се и се готви на умерен огън до получаване на сироп, около 30 минути. Бухтите се сервират с сиропа и по желание се поръсват с пудра захар.